Нашата визия е да бъдем устойчива компания с грижа към земята, хората и общностите. Казвам се Борис Петков и съм част от екипа на БГ Агроземеделска компания. Занимавам се с земеделие от 10 години и отговарям за земеделската техника на компанията. БГ Агроземеделска компания от почти 2 години развива земеделие, като обработва около 100 000 декара в 30 землища в цяла североизточна България. Казвам се Танер Хасан и работя в БГ Агроземеделска компания. Работя като механизатор от 2 години. Харесвам управлението на машините и обработването на земеделската земя. БКТ се представя отлично при всяка една обработка на земеделската земя. Това било при оран, при дисковане, при пръскане, при всяка една операция. Гумите Agro-Max Sparco ги използваме за тракторите и за пръскачките. Използваме гуми БКТ, Agri-Max Spargo и Agri-Max V-Flecto с технология VF при различни приложения и установихме оптимизиран разход на гориво, по-добро сцепление и намалено уплътнение на почвата, което допринася до по-високи добиви. При VF технологията, при ниско налягане, могат да носят тежки товари. За извършване на редовите обработки се идва пръскане и окопаване. Използваме моделите Agri-Max RT 855 и Agri-Max RT 945. Изключително доволни сме от сцеплението на гумите и комфорта, който ни дават. В сравнение с другите марки, БКТ имат по-здрави страници и по-дълъг живот. Открихме БКТ, докато търсим надежден партньор, ходи персонално към нашите нужди и очаквания. Гумите Multimax MP 527 са по-здрави и по-стабилни на суха настилка. Препоръчвам БКТ на всички земеделци, които уважават работата си или я обичат. Убедени сме, че прецизното земеделие не само опазва природата, а и създава конкурентно земеделие в дългосрочен план. Бих посъветвал младите фермери да вярват в потенциала на земеделието с възможност за растеж и иновации. Най-важното е да запазят страстта и упоритостта. Успехът идва с постоянството.